Никога не съм се занимавал с аварийно спасителни дейности. Верно, имам доста приятели от Червения кръст. Обаче това, което видях вътре на снимките, се заслужава да бъде видяно. Така че ви съветвам, поне минете покрай него в почивката. Това, което може би ще заработи, да, всъщност е добре дошли на форум Ключ. Аз съм Сашо. Известен съм като Сашо в тази група, иначе се казвам Александър Кунов и съм представител на част от организаторите. Част от организаторите, защото го правим съвместно с фондация Smart, откъдето е Милена. Милена, здравей, Милена. И също така един много ключов организатор, който имаме и който е много важен за вас. Ако искате да се развивате в сферата на неправителствените организации, правенето на проекти, въобще всякакъв род дейности като тези. НПО портала в България, където може да намерите възможно най-полезната информация и за работа, и за доброволчестване, и за покани за кандидатстване, и за дейностите на различни организации. Тези три организации всъщност обединихме усилията си и направихме този трети форум Ключ днес. А днес, като го направихме, ще имате възможност да се срещнете в рамките на три блока с Краси Величкова от дарителския форум. Българският дарителски форум е най-голямото обединение, дарителска организация в страната. Ще имате възможност да се срещнете с Веселина Георгиева от... Съжалявам, че много късно го разбрах, но те са като нас, или по-точно ние сме като тях, защото нямаме право да го кажем в обратния ред. Неформална група хора, които правят нещо смислено заедно. Ренета Венева, разбира се, от Националния алианс за работа с доброволци. Тя ще закрие първия блок. Те, втора група от лектори, Ива Колева, която е тук в залата и която е самостоятелен ентусиаст, реализиращ идеи с невероятен успех. Съответно, Мария Толкова, която очакваме да бъде в залата от фондация Пайдея, един от специалистите в България, които се занимава с образование, т.е. образователни политики. И Даниела Тодорова. Имаме, както виждате, доста банери заедно в час Толкова. Тя е част от екипа на Заедно в час. Не е част от този екип, който работи там на Денко Булф, една голова сграда, а е част от този екип, който прави нещата да се случват в едно училище, в Пирдовка. Имаме един трети блок с Геннадий Кондарев от Са земята и си Иван Плач. Мария Сотирова, работилница за супергерои, една изключително готина инициатива, която смисълът е да накара хората да се чувстват добре. А какво по-лошо има от това да се чувстваш кофти? Съответно, може би това е една от основните пречки, за да си реализираш напред. И Любен Дилов син, който ще дойде по обяд и който се надъха страшно много да участва в нашата инициатива и да ви представи спечелилата нашия конкурс кауза. Може би някои от вас знаят, може би някои от вас не знаят. Имахме конкурс «Моята изключителна кауза», който е с награден фонд от чек от 0 лева. И имахме достатъчно кандидати, даже не беше ултра мега трудно да изберем тази, която да подкрепим тук. Всъщност ние подкрепихме май всички. Кой ни подкрепя? Водата е от Девин. Имаме награди от Суперхостинг. Имаме разни сладости от Нивано 09. И разбира се, голямата ни награда днес ще бъде езиков курс в кабината, ваучер, който ще изтеглим накрая с Томбола. И съответно една фирма, която направи доста за нас, Lucky to OLD, която прави сайтове всъщност, съвсем ефтини, WordPress сайтове, която ни даде възможност да комуникираме с немалка част от нашите спонсори. Идеята на този форум е да бъде демо-версия за вас. Защото реално, ако беше много впечатляващо, че първият форум в УНСС го направихме за 400 човека с 800 лева бюджет, този форум го правим с 230 лева кеш бюджет. И това е за всички вас, за всичко това, с това и с нашите лектори, които ще ви покажат какво
какво е другото лице на доброволците. Може би голяма част от вас си представят доброволците точно като тези млади хора, които висят по кръптонщите и раздават негубени неща на минаващите наоколо. Не е само това. Ще видите по-натава. Кариерният център, отново изключителни благодарности на кариерният център. И сега бих искал да дам думата на Краси. Краси Величкова от дарителския форум. Ще ви представя нещо, за което си говорихме с нея и което мен лично не е.